Здравейте хора, аз съм Огаров и добре дошли отново в GTI, да, 4 епизод с From Liver City, да бава Сугия и Тони. Ще започна епизода просто като направим този бейдж джъмп, както виждате ще бъде от хеликоптер, така че да, нека да отиваме. Имайте предвид, че правя този клип директно след като правя предишния, така че ако е имало нещо, някакъв коментар, който е трябвало да видя, просто не съм го видял, защото буквално правя този клип след другия. И да, трябва да отида там, така че нека да скачаме. Отново виждаме това черното нещо, което принципно е супер мизерно. О, не, трябваше да си отворя парашута тука. Както ви казах, това черно нещо се вижда, защото просто сложих мод за по-лоша графика. Нали, което уж трябва да ми даде повече FPS и ми дава повече FPS, но нали цената е това гадно черно нещо, което виждаме в момента. За което съжалявам, когато правя тези скокове си личи доста и малко се дразни на какво да се прави просто. Сигурен съм, че и вие предпочитате да е по-гладка играта, отколкото да някакво да лагва и да има супер гадната графика. И да хора, сега ще минаме този бейдж джъмп, след което ще отидем на няколко мисии и на края на епизода мисля да мине още един бейдж джъмп, просто мисля да правя по 1-2 бейдж джъмпа на клип, за да ги минем. Общо има 25 такива скока с парашут. Честно казано, доста ми харесва, така че ще ги правя, ще ги минем всичките. Доколкото гангстерските войни с наркотиците вече не съм много сигурен и просто вижте колко точно ще го взема това отново, ще бъдат 100% точно в средата. Оу, да. Оу, да, автоматична сейв, веднага ни сейф играта и изимаме 90%. Добре, защо 90% хора? Къде ми беше грешката? Вие честно казано видяхте ли някаква грешка? Една минута и 7 и 333 стотни. Добре, ами как можаха да ме остават тук на тоя плаш без превозно средство, сега трябва ходо там. Той пичага майче медитира. Мисля да му прекъсна медитацията, като го питам какво става. Добре, този току-що посочи на там и каза, внимавай къде гледаш помяр такъв. Добре, пичага, какво? Какво съм ти направил? И току-що казваш, ще ти сритам задника като турба букук. Оу, много добре замахваш, приятел. В смисъл, доста си добър. Буквално сочи на другата страна, след което просто замахва някакво. Трябва да спора пребивам хората. Хора, съжалявам, принципно не съм такъв човек, дори в игрите. Но сега ми трябва превозно средство. Така, и сега ще отидем при мисията при Мори. Нека да бъде Мори този път. Честно казано ми се играят мисите с Юсуф, защото просто са някакви супер яки, но сега ще минем мисиката при Мори. Тарара, какво става тук, бе? Окей, ще взема... Коя кола да взема? Окей, ще вземе това нещо. Топи чага... Окей, топи чага е на кантара. Ако му пукне гумите, дали ще мръдне? Вау, как се телепортира. Това е странно. И нека да чупим стъклото на джипа, за да просто въртата е магически отключена, както знаете от предишния клип. Тази е моя дилема. О, знаете ли какво? Искам да скоча е това скокче. И без това трябва да ходим на там към море, така че ще скочи това скокче, обаче за целта ще ни трябва по-бърза кола. Не съм сигурен дали този джип ще мога да набере толкова. Обаче мисля, че ей тази кола ще може. Чакайте, тази кола там каква е? Май същата. Окей, тази кола мисля, че ще може да се засили достатъчно. Сега ако видя някаква спортна кола, просто ще си изкефа. Искам да скочи това скокче там. О, да, ще засива доста якоства тази бричка. Просто тук се завъртаме. Завъртаме се без да се забиваме никъде. Оглеждам се за по-хубава кола, обаче виждам, че няма, така че пожелайте ми късмет. Според мен ще го скоча това, между другото. Според мен ще го скоча точно. Нека да видим. Така. Окей, мисля, че тази скорост е достатъчна. Мисля, че тази скорост е достатъчна. Моля ви, хора. Моля те. Yes! Yes. Дори да се забихме тук пак беше яко. Смисъл, за момент просто си помислих, че... че ще падне във водата. Между другото, това тук е клубът от тази другата игра, The Lost and Damned, с тези скутерите, така че... Това място точно ще го опознаваме като първата тази игра и почнем другата по рейца. А сега нека да се запътваме към Мори и нашия ненормален приятел. Мори е тоя приятел на Бруси. И знаете ли, че... Да, то е супер далече. Така че ще си хвана такси. Всъщност се покара малко до там, тъй като
в момента ми руша музата е така да карам и да си дрифта. Що ми провървя да скочи това скокче, значи ми върви и да карам и да се върта, така че... Току-що сигурно се прокълнах. Със сигурност се забия е така на първия завой. Така, мори приятел, че идваме. Е, приятел не е честно, той ме бутна, не аз него. Така. Аре, бе, искам някакво скокче. Просто нощо доста ми се поскача на някакви скокчета. Тук има мисия при Тони, но както виждате е сиво, което значи, че просто не е тук, защото това е при дискотеката. Демек в момента не е отворена, защото е през деня. Она мисля, ще ни е available вечерта някакво. Ще ни е достъпна. Не. Окей. Това беше гадничко. Буквално минаваме тоя мост и сме при мисна, на която трябва да отидем. Колата не е в перфектно състояние, просто сякаш току-що е излезнала от, от автокъщата. Сигурен съм, че ако я продам, ще мога да взема същата цена, на която съм я взел. Не, че не я откраднах. Гледайте как просто искам да се хвърля от тука. Искам просто е така да се забия, обаче пък има някакъв блок, нищо пак ще пробвам. Верно ли няма стане? Мале. Окей, аз пак няма се откажа, ще пробвам още един път. Искам просто да скоча от тука. Добре, защо не искаш да паднеш натам? Не. Аре, тук има много стояко падане с кола. Оф, просто ще се хвърля. Добре, ако мина някакъв джип в момента, ще мога да взема джипа и да скоча от там. Просто да се изкача. Той пичага си чува на тераската, обаче днеска нямаше късмет. Аре, трябва ли някакъв джип? Уа! Видяхте ли го то как паднал там? Аз не мога с такава засилка. Вау. О, хора, инфернос. Окей. Това беше доста жестоко между другото, какво да се прави. Честно, жал ми е да го скочи това тук, защото знам, че тя дори няма да може, то някаква ниска кола. Окей, или пък ще може. О, не, ще ме хване полицията, ще трябва да избягам. Ще трябва да мина от там, ще трябва да се мина от пътя. Но взема обаче тази кола е супер готина. Супер готина е тази кола. Просто е толкова бърза. Искам и жрото много да се хвърля от тук и да скоча ей на онази тераса там. Демек е така просто от тука и стана. Супер много исках да дойде на това място, за да видя какво има просто, защото е някаква тераска е така. И гледам, че няма, нали, обаче няма мога да паднем с колата. Нищо, исках просто да огледам тука. Сякаш има нещо скрито. А, има стълбичка. Супер. Има летище за хеликоптер, това не го знаех. Това буквално е в първия град, смисъл. Това е буквално, долу е място, на което почваме GTA 4. Имам преди там с Рома, когато идва да ни взема от кораба. Да, това е това място. Вау, виждате ли онази кола там? Отивам да я взема. Напърво ще трябва да слезем. Бе да се пребием по тези стълби. Ако е възможно. Възможно ли е? Мисля, че е възможно. Добре. Може да се слезе, тук обаче не може да се качите. За да се качите там трябва да... Не. Окей. Отключваме вратата по магическия. Току-що стрелнах. Куршума мина оттам и изпука гумата. Защото просто чух изсъскването. Защо трябва да става това? Да, и сега швихме и другата. О, не, тази игра просто. Да, сега съм се спука на гума, но не ме интересува, просто цвете много яки ми харесва, така че... Так, уа, просто... Не, както знаете, бъгът в играта е, трябва да ходя пеша на мисията, защото иначе просто гличва. This ain't checkers. Нека видим, това е тази мисийка. Тие двамата супер много ме дразнат между другото, изобщо не ги харесвам. Като някакви персонажи в играта. Hey, Lou, come on in. Hang on one second. Check. Шахмат. Yeah. See ya.
Little thicko never went to college. I never got into an Ivy League school. I got into two. Yeah. Well, let's get out of here. Накрая си махме. Yes, няма да ги слушам, няма да им гледам глуповите неща, просто отидем там. Още по-хубавото, че Брус не си отвори устата. Жалко, че няма мога да си кара моята кола, тя дори изчезна, някой май ми е откраднал, ще трябва да карам това нещо, обаче това също е доста красива кола. Трябва да отидем до хелипорт, до летището за хеликоптери и сега ще ни каже приятела ни какво трябва да правим. Вижте полицая как гони е тоя, исках да го спасиме. Окей, пичага мога бягаш на спокойствие, гледайте го как бяга. Дайте на дебелия! Айде да продължаваме натам. Вижте между другото на Роман на депота за таксите още е запален, в смисъл той не си го оправил след GTI 4. Вижте, трябва мина от тука. Чакайте! О, не трябва да се... На моста ли трябва да се кача всъщност? Нямам си никаква идея. What? Вижте, трябва да стоя... О, значи трябва... Чакайте! О, да, трябва да се кача на моста. Чакайте това... Аз мислех, че това е просто за влаковете, обаче явно не е. О, боже, да, трябва да се качиме. Всъщност няма идея откъде трябва да се качиме. Просто знам, че трябва да отиваме на моста. Мисля, че от тук става. Да, е от тук става. Просто мапа беше малко бъгнат. Мори току-що ни каза, че трябва да му помогнем само с още едно нещо, след което вече сме свършени с нашето задължение за него. Така че това е доста хубаво, защото както ви казах, не ми харесва като персонажи. И ще се изкефа да има по-малко мисии с Мори. И повече мисики с Юсуф, защото Юсуф просто е мега ненормалният тип и винаги ме разсмива супер много. Особено като му чуя акцента някакво. Много ме кефи. Дали ще мога ги задмина тия без да се блъсна? Добре, толкова не беше завил, чак да ги взема. Чак просто така да се шмугна между тях и... Както права ейто сега. Не. Колата вече ми е грозна. Мале, тази дръскотина, кой ще плати за нея? Тук мисля, че... Тук мисля, че това за хеликоптерите точно е и там. Да, точно тук трябва да дойдем. Луис, you're gonna get your ass handed to you, you bitch! Hey, we're gonna give a head start to those on the four feet. Какво ще правим сега? Не мога да те не крашвай. Yes. Защо трябва то гън черен бък да е така? Мисля да махна то мод. Тук имам прекалено много миси с хеликоптери, прекалено на високо сме и просто това черното малко разваля кефа до някъде, обаче хора, надявам се да ме разбирате. Окей, сега ще се състезавам с тоя другия, така ли? Окей, май ще се състезавам. Та игра има супер много скачане с парашути, както виждате. И сега какво? Добре. Окей. О, аз трябва да отида. Аз трябва да отида натам. О, май ме изпревариха. А, не, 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 не. Аз отворих по-надолу парашута, така че аз ще стигна първи. Трябва да стигна до статуята на свободата. Само че май ще трябва малко така, защото... О, това е състезание, значи почваме с парашут, взимаме лодката, след което караме лодката и взимаме някаква кола, защото той каза, всичко ви е осигурено, коли, лодки, парашути. Така че в момента трябва да си изберем една от тия лодки. И знаете ли коя ще вземаш? Разбира се, че червената. Обаче взема малката хора, тъй като в предишния епизод карах малката лодка и ми се стори доста по-бързо от някои други лодки, така че просто ще вземе тая. О, не, обаче то не е показано, че трябва да вземе тази. Както виждате, трябва да вземем тази лодка.
Мисля, че няма да е проблем, ако взема оная, обаче... Е, вече се качихме тук, така че. Ара бе, Лудия. Ако ни хвърли молотов на лодката, дали ще... Ех, то пък го хвърли на другата страна. Най-много да бъда дисквалифициран. Та малката лодка е по-добра, защото просто може да завива по-гладко. Но тая е някаква дълга и просто много трудно завива. Как гадно се набутах, как гадно се набутах с тая лодка. Но това май нямахме избор. Но те... Вау, как го взех това, това беше хубаво. Просто едва ме завива. Дано да няма повече рязки завой. Не бе, брат. Не. Дори да напреднат малко с лодките, просто с колите ще ги спукам, така че не се притеснявайте. Просто състезание в GTI няма как да загуба. То вече е отпадна. Абе, като гледам то, тая лодка не е чак толкова. Ето един молотов приятел, заповядай, една го оцелих. Най-много да ме дисквалифицират, така че повече няма да го правя. Като гледам не е толкова бързо обаче. Майче моята ще излезе най-бърза. Или те просто са скрипни. Не, няма как да са скрипни, все пак е състезание. Няма да е интересно иначе. Просто майче извадих късмет с лодките. Трябва да почна да завивам от тук, защото толкова бавно завива, че. Знаете ли какво? Трябва да дойдем и да експорнем този кораб. Мога да има нещо интересно на него, вижте го. Ако се влиза вътре от някъде, ще е някакво интересно. Но ме кефи... Някакво зелените водорасли как са. По него. Как се образували. Не, зави натам! Много тебе го завиват. Якото на малката лодка, че просто подскача на вълните, тая е някаква много тежка и съвсем леко подскача, както виждате. Обаче малката просто бам. Мале, не го изпускай това. Аре, искам да взема колите. Представям си в момента ще има някоя супер яка спортна кола, ще са ни оставили и първо ще трябва с нея да разжиткаме. И мисля, че ей тук вече ще са колите, защото не ще са още натам. О, не, малко на брега ще ударяме лодката. А, не отдрахме. А, ударихме на някакъв камък. Всичко е под контрол. Добре, че не могат да се пробиват лодките. Буквално ако ударите истинска лодка така отдолу на такъв камък, просто ще я разцепите и ще потъне. Според мене. Не съм разбирач от лодки, но така си го представям. Вау, това е хубав скок. Айде да искам да карам колите, окей. Ооо, виждам колите вече, виждам нещо жълто. Виждам нещо зеленичко отпред и вече знам кое ще карам. Просто си стрелям с лодката колкото мога напред. О, хора, кое избирате от тия неща? Знам, че искате зелената. Вау, това е уникална кола. Вау, вижте колко са яки. Имаме нитро между другото, сега ще ви покажа и нитрото. Окей, нитрото с капс лок и просто гледайте как ще изхвърчим от този хълм. Всъщност не ми дава да го използвам. Уоу. Това е много мощно, гледца. И мога да го използвам само е така на половината, не мога да го използвам когато искам, така че трябва да внимавам с него. Жалко, че си го изхъби, хубавото, че се зарежда отново. Тия просто нямат шанс срещу мене. Просто ще ги издухам много мизерно с това нитро. Хендлинг лайна на тази кола е уникален. Просто супер лесно завива. Имам предвид, вижте, буквално няма да намаля, ще завия. Добре, ще намаля, обаче виж колко не се контролира самата кола, не се завърта. И са просто нитрото. Оле. Мале, как мислиш, е тук сега да го използвам. И нитро! О, да. Супер яко е. Дано да има повече такива мисики. Обаче просто е невъзможно да завиете
докато сте цъкнали интрото. Примерно ако цъкна интрото, сега просто изхвърча напред и няма как да го взема този завой. Окей, тук ще рискувам с нитро. Трябваше само на половината да го изпълня. О, не, всъщност това е финиш, така че хора. Какво се случи току-що? Сякаш се телепортирахме тук и взехме само 62%. Защо? Always first, да се приземиш в лодка. Чакай, аз се приземих на лодката. Окей, тия ачивменти са скапани, както и да е, хора. И в момента отключихме още едни мини-мисики с нали, състезания, така че просто когато превъртим играта ще има супер много, поне два допълнителни епизода, само да се съсредоточим върху тези неща и да ги минем всичките. Хубавото е, че скоковете с парашют, които сме ги минали, са станали сини, така че няма да се бъркаме кои сме минали и кои не, това е якото. И да, в момента ще отида при тази мисия с Тони. Надявам се да не е мисията, която бях минал и която не си бях, която нали, някакво не си бях сейфал и просто да трябва да я минавам отново. Но всъщност може и да няма такава мисия, може да съм се объркал, само знам, че искам да скочиш тука. Знаете ли кое е гадното, хора? Знаете ли кое е гадната част? Че в момента всъщност има добра и лоша новина. Добрата новина е, че имаме тази готина новина. Добрата новина е, че имаме тази готина кола. Обаче, лошата новина е, че нямаме нитрото. Как по дяволите нитрото ще ми изчезне? Добре, защо Rockstar не са го направили така, че просто тази кола винаги да има нитро и ви да може да се преберете в гараж, да си фукате и да си скачате. Ей, такива скокове! С нитро! А не просто да се дразните и да трябва да ходите на състезание за това прословото нитро, както и да е, хора. Ясно е, че тази кола... Всъщност, искам да я запазя, но... Но не ми се ходи до къщата, така че... Оф, запътил съм се към мори, така че нека просто да минем още една мисия при мори, защото... Не ми се занимава с... Тони, ай майче не е достъпен в момента, не го виждам на мапа. А не, всъщност ето го на мапа, там не се вижда това зеленото, но както и да е. Ще минем мисията при мори. Само да видя. Окей, ние си вървиме по... Добре, няма ли да мога да мина от тука? Явно няма, значи трябва да се обърна, окей. Добре, че видях на време мапа. Виж колко лесно се обръща тази кола. Супер много ми липсва нитрото, кара ми се с нитро много. Просто супер много ми се кара с нитро. Ау. Ау. Окей, хора, това не е яко, запомнете го от мене. Ето линейката веднага дойде. Веднага дойде да убие, да съживи онези хора там, да ги оправи. И нали знаете линейките в GTI? Отиват да спасят един човек, обаче по пътя газат 20 човека. Просто това е класик мим в GTI-ките. Между другото трябва да почна да правя някакви мимове в страниците ми в Facebook, обаче някакви дето аз си ги правя просто. Този полицай имаше M16, видяхте ли го? Докара ми се и тази кола между другото, Сталиона, така че те я взема. Искам само да ви покажа, не, всъщност няма да мога да взема, защото вече я задарязах, но... Виж този полицай, има M16. Ще опитам да му го взема. Не, не, ако ме стрелне съм много мъртъв. О, ес, взехме мемката. Да, ще мога да си взема и колата. О, не. О, не, ти откъде излезнах от метрото, бе? Не. Не. Интересно ми как убих полицай и ме гони само една звездичка. Искам и тази, искам кабриото. Но ме как скача в кабриото някакво. Еее. Добре, гони ме една звезда, хора. И има хеликоптер отгоре. Просто, това е... Страхотно. Хеликоптер отгоре доста е бърз, не мога да му избягам. Мале, как се засилил? Окей, не знам ли се отказа или просто е направено така, че да им бягате лесно. Добре, как ще ме видят оттам? Ще трябва някакъв много рязък завой. О, не. О, не. О. Е, това и дисках нямаше да мога да го направя. И сега като излезна просто ще... Вау. Хора, вижте къде застанах. Ще опитам да затворя тази врата. Затвори врата. Не, падни на стълбите. Ау. Надявам се да няма полицай тук долу.
Леле, не знам какви ги върша. Не знам какви ги върша, хора. В момента само знам, че ми трябва кола. Трябва ми количка. Трябва ми количка. Такси, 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 такси. Не, няма да ме спре. Няма да ме качи, защото ме гони полиция. Друга кола не минава, просто страхотно. О, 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 спри, спри. Не, ще взема е тая. Та е някаква много готина дрифтарка. Печага не ми. Това са някакви славове тия. Някакви славчета. Да, отбелязано ми е на Мори, супер. А как го дари спина идито. Такова е много готина. Добре, то остана при мен, защо бе, приятел? Толкова ли искаш да видиш моите дрифт умения? Сигурно то не приятелът изобщо не е дрифтил добре. А то става кола е грехота. Добре, много крещиш, приятел. Просто ще се отбия е тука, за да слезнеш и да спреш да крещиш. Ето, отсиди там, вземи си една бира и се успокой малко. Аре, ева, приятел. Другия път пак мога да се повъдиш, като не крещиш толкова обаче. Не, щупихме си фара. Ще мина отгоре, за да се хвърля по това място, пак и падна. Обаче няма да хора на тераската този път, просто ще се хвърля. Ей, от тука. Винаги си хвърлих от тука, като играх GTA 4, още от малък. Нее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 еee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 e
Рип количка. Виж как я обърнах. Това оръжие супер много ги огъва. Просто вижте. Сякаш епизод на бъгавите луки. О, не. То направо го гънахме като колата. Три звездички, бързо на мисията, за да се махнат. Бързо на мисията, бързо. Мале, колко е страшно с тези грамотевици. О, не. Не. Окей, номер 3. Това ми звучи като мисия с коли, между другото. Дано да има пак някаква кола с... Колко направи? 33 ли направи? Не мога да ги слушам тези, не ме кефат също. I have better cars, I screw better women. Hell, I screw women. My bling ain't CZ and my paper ain't a photocopy. What's up, Lou? So again. One! Hey, Maury. I got to side with your brother on this one, man. I mean, you're fucking annoying. I mean, I work in nightclub. Maury, много си дразнещ. Добре, Уис каза нещо много хубаво днеска и правилно. Oh, jeez, I'm sorry. Sorry that I'm trying to toughen up my little bro here. Oh. My little bro who I love more than life itself. And you think that you can interfere with that? I think maybe you're taking the tough love thing a little too far, man. I mean, I got sent to juvie when I was 17 years old for shooting a teacher who felt up my sister. They tried the tough love thing with me. Току-що каза, че е бил в затвора от 17 години, защото е застрелял учител, който е тормозил сестра му. Вау. You might be right. Come on, baby B. Let's all get out. Yeah? Let's all get out. Okay. I love you. Гушния ме. Добре, защо? I love you. It's just the truth is I'm jealous. I am. I'm jealous. Добре, нека да почваме мисията. Dating such a wonderful guy as Louis. Завиждам те, че гаджетът е такъв готин тип като Louis. Чакай, ние не сме гаджета. Защо ме изкарах гей? Нека да ходим да се позабавляваме. И е знано да е с коли, хора, казвам ви, ако е тази мисия, която си мисля просто. Защото просто като видях това името на мисията номер 3 и веднага си представих е така коли и съм сигурен, че това съм го играл преди. И е с коли. И е с коли с нитро. Така че това ще е забавно. Мале! Окей, трябва да ходим да вземем някакви коли. Трябва да покараме доста, обаче се заслужава. Добре, искам да си хвана така. А, ние па сме... Задължително ли да използваме тази кола? Супер много ми се кара такси. Защо трябва тази кола? Тоест, не ми се кара до там и затова искам да взема такси. О, да? Това е? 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 Това е?
a fucking genius. Yeah, he says he's made this pill that is gonna sort out that penis problem you got. Добре, говорят, че той има някакъв проблем с пениса си и познава някакъв доктор, който ще му помогне с този проблем. Не, наистина не ми се слуша за този проблем. Пичага, не знам какви ги говориш, ама... Не ми се слуша за проблема на Брус с пениса му. Честно казано. И някакво Брус и Садо му казва да мокне. Питаха Уиз какво мисли за това и Уиз каза: имам навика да спирам да слушам като си отвориш устата. И аз съм така между другото. Този... Всъщност тези двамата като започнат да говорят. Колко че съм? 8. Трябваше да си сейфам, за да е сутрин, за да е светло, защото много мраза да е тъмно в тази игра, особено като има състезания, но... Ще опитам отново да научкам кода за времето. Надявам се да не оцеля кода с оръжията. Окей, това е или код за оръжие, или код за време. Дано да е за време. Окей, код за оръжие. Да, взех оръжие току-що, хора, обаче... И без това ги имам тия оръжие вече, така че това не се бори като читване, нали така? Кора къв беше обаче, я да видим, защото... О, не го знам. Значи, мисля, че кодът за времето е... Сега ще го научкам. 468555, а не 486. 0... Е, това е за... Да, супер. Окей, сега ще мога да си изберем времето и просто да е някакво по-готино, защото просто не ме кефи това време. Примерно... Е, това време е готино. Имприт, не че ме интересува, по-яко е примерно така, обаче искам да е готино като се гледа на клипа, така че уау, тук виждам готините коли. Искам да е някакво по-цветно, така да е по-приятно за окото. Hey, buddy, thanks for the tip off. Here you go. Oh, thanks, bro. Hey, don't go spend that all in one place, chump. All right, people. Money talks and idiots walk. Grow up. Ей, щеш да ме сгадиш за малко. Натисни бутона, значи трябва да цъкна е този бутон тук, така ли? Всъщност тук ли съм, тук ли съм, тук ли съм, тук съм, да. Имаш малко прекъсване току-що, значи трябва да цъкна този бутон и сега с копчето надолу. Оо. Това са от тези олдскул паркинги в Нью Йорк, смисъл доста яки, които просто е така кулите са ви. Добре, сега трябва май да си свалим и нашата кола. Ама, но то няма повече кола. Е, има някаква горе, майче трябва... Оу, нашата кола майче изглежда най-яка. Видях съвсем малко от нея. Само видях, че е някакво червено рае. Оу, същата като тази зелената. Това е уникално. Само се моля да има нитро. Моля те, има и нитро, има и нитро, има и нитро. Добре, защо няма нитро? Защо няма нитро? Окей, сега трябва да хора след тия. Само да сме на времето на някакво по-готино. Ай, различните... Окей, това ще го оставим. Примерно някои времена имат супер много взимат FPS. Между другото тези колеги откраднахме, за това ни гони полиция. О, не. Не. Уау. Това беше много зле. Айде, Лопес, чакаме. Да идваме, бе, човек. Идваме, идваме, идваме. Оооо, вижте го тоя сва кола е. Мале! Не мога ли? Да го... Не. Да го гръмна. Тук е много тежко само да не падне във водата, защото ще е много гадно. Става бърза кола. Мале, точно като каза нещо, то щеше да се случи. Каква беше тази камера току-що? Тук трябва доста внимателно да се кара. Чакай, само си оправя малко слушалките, защото...
Добре, защо? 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 Добре, просто искам да си оправя слушалките. Този път, че гледам да не фелна, просто така паднах сигурно 20 пъти във водата някой. Просто си казах, о, не, това ако не го изрежа вече, ще unsubscribe на 250 човек, сигурно. Уоу, уоу, ей, човек с ходоците, човек с ходоците ни. Добре, сега тук няма да се вживя много, да не взема да изхвърча отново, защото тук вече не знам терена какъв е, не знам. Оу. Окей, ще трябва да скочим тук, това беше доста яко. Вау. О-о-о-о-о-о, това е много яко, хора, това е много яко, признавам си. Не. Не, падни. Йес, натоварени сме на кораба и сега просто отлитаме. Та целта беше да откраднеме тия коли и да ги натовариме там, за да ги продадеме най-вероятно. Само да ви кажа, полицията знаеше, защото този идиот им се е обадил и просто каза на Луис. Обадих се на полицията, за да им кажа, просто за да е малко по-интересно бияхството така. Баси умника. Имате колите, вече мога ли да се разкарам и да не ви слушам? Да, може да си ходиш. Yes, yes. Дано да не го гледаме повече това. Мога да те уча на неща. Какви неща мога да му учиш ти, бе, братле? Как да бъде идиот? Някакъв анаболен... Как станеш бизнесмен? Без повече клубове, без повече тонита. Ти мога да бъдеш свободен. Това шега ли е? Да, шега. Ти трябва да научиш нещо. Ти си много гаден. Мисля, че някой трябва да те научи на нормално човешко поведение. Бруси, я го научи. Чакай, Бруси. Превежда ми в момент смисъл. Ако някой... не се е усетил. Бруси е много по-нормален от това, между другото. Добре, връщам си думите. Добре. Казах, че Брус е нормален, че има нормално поведение. Не, това не е нормално поведение, хора. Не взимайте пример от Бруси, моля ви. Не взимайте пример от Лагаров, пийте зелен чай. Мале, как му разби носа. Просто не кажи на мама, окей. Не, тия са много трагични случаи. Наистина, идва ми да махна клипа, но имам чувство, че стане нещо интересно и ако го махна, сигурно някой от вас ще си каже, не, исках да видя какво става, но повечето знам, че искате да го махна. Окей, всичко е перфектно, махаме се. Махаме се от тях. О, толкова боли и ми ще боли нормално. Така, ами, и хора, минахме и тази мисия като цяло. Ще приключвам епизода тук, само че преди да го приключа ще минем още една... Още един скок с парашут, така че просто ще отидем на някой рандом скок с парашут. И да, в този епизод няма да минаваме мисия с тези войните с наркотиците. Ще минем някой бейс джъмп. Само че... ето този не е взет. Окей, ще минем при този. Те между другото са произволни. Мале, колко е цветно всичко, вау. Това направо става за тъмна его. Така, и този бейс джъмп е на Times Square. Интересно ми е дали ще е с мотор, дали ще е с хеликоптер или с изобщо нещо си. Просто ще е от тази сграда. Я да видим. Не се самоубивай, моля те, Луис. Знам, че приятелите ти са идиоти, но не се самоубивай, това никога не трябва да ти минава през ума. Зареждане, това зареждане ме плаши. Окей, скачаме. Нека да скачаме. Да, аз съм свободен. Аз съм свободен. Скачай. Окей. Къде трябва да се приземим? Мисля, че е време да... Добре, къде ни е? Не мога да видя. О, трябва на този камион, майч. Добре. Това беше доста яко. Като за края на клипа. И минахме то бейс джъмп с 100%. Така че хора, ако ви е харесва това видео, може да оставите един лайк. Да се абонирате, разбира се, ако сте нови. И да се насладите на този готин камион, който ще си го закарам до къщата, когато сейфам. И ще си го паркирам, така че в началото на другия епизод ще го гледат, освен ако по някаква причина не ми се сейфа. Така че да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Лагаров, ще се видим следващия път. А до тогава, както винаги,
Peace.